Здравейте хора, аз съм Антония Бегенова, тук с мен е Shadowwear. Нека да ви се представи. Здравейте хора. Може малко да не се чува. Така, чудите се. Здравейте хора. Така, чудите се защо съм креатив, нали? Сега ще обясня. Виждате тази селянска къща? Аз съм го построил. Може само малко може навънка да се слушат много странни звуци, но това е защото навън гърми и сега колко часа е? Да знам. Нищо. 9:30. 9:30 е. Навънка е тъмно. Тук Shadowwear ми е малко на гости. С приспиване. И сега ще ви покажа как да построите една селянска къща. Една селянска къща. Какво се смееш, бе? Как да го кажа? Къща. Къща на селяни. По-хубаво да се изразя. Така. Значи, Добре. Cobblestone, изработено от дърво. Ако искате след 2-3 минути, елате да ядете. Добре. Айде. Малко. Бегай, че снимам. Тихо. Извинявам се малко хора. Ама ти стига се смее, чуете клипове. Добре. Представи си ти какво играеш, аз да не съм от теб. Ай, кажете аз, какво играя поне? Какво играеш? Clash of Clans играеш? Кажи колко съм добър. Да, много си добър направо. Добре, бе. Ти се... Само не ми се легави клиповете. Аз не ти следя. Не се легавиш. 4, така ви трябват. Значи, сега ще ви обясня. От тука, ето от тука, 4 блока. И в Майнкрафт вгърми. Така. Нали, ето и от тук 4 блока. И от тази страна, от тази страна 1, 2, 3, 4, 5. И от тук 5, 5 на 5, 4 на 4. И сега почвате да го запълвате ето така. Само да видите това отдолу. 1, 2, 3, 4, 5. Обърках се, извинявам се. С още едно блокче на тука, но то пак си е 5 на 5. От всяка страна вече е на 5 на 5. Почвате ето така. Опа. Извинявам се, може малко да ми забива. Цепите, не да ми забива, ми да ми цепи. Или както се е случвало, да ми лагва. Това най-много го мраза. Яйце от кокошка. Що няма от друго какво да е. Ей сега. Така.
Така, на тук. Така и... Сега ни остана само покривчето. Както виждаме. Добре. Почти спря да вали. Даже още си вали. И с нашата селянска къща сме готови, само забравих. Една стълбичка. И ако се чуете как да направите пътеката, взимате лопатка. И правите ето така, не с десния бутон, а с левия. Ако сбъркате бутоните, просто се опитайте с другия. Ако натиснете единия и не стане, с другия. Та, ето го и тази къща, тя е моя. В другият клип ще направя още една такава къща, за да видите как ще се строи. И надявам се да ви е харесало, може да е малко къс клипът, 6 минутки е, тук отгоре се вижда. Но нищо, още едно яйценце. И така, надявам се да ви е харесало. Ако искате още такива клипове, пишете, ще да кажа в Minecraft, пишете в коментарите. И ако искате на Egg Wars, Skywars, Build Battle, Kid Battle, И тем подобни викам. Да, и тем подобни. Как казва нашата госпожа? Госпожа! Да, позанималния. Довиждане, хора! Абонирайте се и не забравяйте да оставите по един чао. По един чао. По един лайк. Чао! А за мен